Ето сега ще ви снимам как е изидена терасата. Е направена по-къса. Терасата е направена по-къса и не става до грамата и се оправдава, че им пречи климатика. Ето вижте. Къде почва единия профил? Ето тук, началото на терасата. Виждате ли? Това е профила. Тук е единия край. Този профил е дълъг 3,40. Вижте, почва от там и вижте къде свършва. Ето. Свършва тук. Виждате ли? Къде е ръба? Къде е терасата? Навътре. И вижте тук отзад колко место има. Ето. Вижте къде е. Значи терасата е направена с 5 см по-къса и сега се оправдават, че им пречи климатика. Вижте го къде е климатика сложена. Вижте тук как е направено. Могли се да почнат малко по-насам. И ще стане всичко. Те гледай как се я направили. И сега не им става до грамата. Може малко да пречи климатика, 1 см. Ама за 1 см, 2 да махам целия климатик и да давам 300 лева и залагаци. Че те са изидали терасата по-къса. Това си е техна грешка на зидарите. Разбирате ли? И те трябва да си оправят всичко, а не аз да местя климатик, да дам 300 лева за 2 см.